Тя малко само е така по-драматично. Отвори вратата, нали така се разбрахме? Как? Да, отворя. Да не се вижда тук мизери. Да, и това го изрежи, не искам да си чувам. Спокойно, добре. Ох, майко, прищипам, фак. Здравейте на всички, здравейте и добре дошли хора в едно ново видео. В днешното видео с Йоана ще тестваме фитнес рецепти. Ела тук. Взел съм Йоана да ми помага, понеже аз не съм нова по готвенето. Тогава подбрали сме няколко рецепти. Сега, първата рецепта, хора, която сме подбрали за днес, ще бъдат палачинки. Сега, първо, хората са използвали блендер, обаче аз нямам, затова ще използваме и това. Сега тук ще сложа 3 яйца. Донеси коша, що е. Донесах коша, да. Йоана ни хвърля на земята, само да кажа, просто съм донесъл кошчето тук и заради това, нали, изглежда силно, че ги пуска. Да е по-яко да хвърля. Дали бе? Не. 120 грама. Как се изплёка? Точно 120. 120 грама и сега трябва да го разбием това нещо. $80 грама. Чай само покажа. 30 грама протеин. Back pulver teaspoon или 5. Другото е подсладител, като в този случай ще сложим това агаве и малко е така. Добре, сега това се бърка. Да, трябва да се смеся и после се смесва праха и това другото и сме готови. Аз ще включа котлона да загрее. Правя нещо. То чисто. Няма сами. Много гъсто. Колко по принцип той прави? Иди да дам колко повеченки. Защото това е много малко смес. Сигурен те ще стават няколко. Че киселото мляко не беше за тази рецепта. Да. Убеден. Да. Изгорял. Идеята беше това. Да подпухне малко, то вече подпухна, не тъй. И изгоря чак. Аз винаги съм обичал да ям изгорели палачинки. Почнаха да се получават, като намалихме степента. Аз само я хвани тая, каква е хубава. Добре, айде само тая да хваним. Аз си хванах цаката. Слагай ти черпака отгоре. Перфектна. Хванах и цаката. Перфектна. Добре, айде сега. Чао от нас за сега и ще се видим след малко. Отивам на работа и ще се включим следващата рецепта. Айде, чао! Хора, извинявам се за гадното качество в момента. Правим един бърз тест и изчезвам на работа, защото наистина съм малко по-укъснял с времето. Как е? Добре. Добре ли си? Да, малко има нутела отгоре, ще е колко. Не ми харесва то под сладителя отгоре. Че са бяха хубави, човек. Било, ама... Да, значи тестото е много добре. Не е сурово. Супер пухкавото и мекичко е. Ето отстрани. Тук се получи кръгла форма. В последствие се сетих, че трябва да оценим храните, които сме тествали от 2 до 6, т.е. 2 е най-лошо, 6 е много добро. 4,50. Последно. 4,50, аз дам 4,50 и средно аритметично е 4,50, така че да. И така, здравейте на всички. Съжалявам. Да, я пак от начало. Здравейте на всички. Днес сме ден 2. Реално за вас е няколко секунди след като съм приключил с предната рецепта. Днес ще правим пилешки бургер. Пилешки бургер, който трябва да бъде с пилешка кайма, но понеже не намерих никъде пилешка кайма, а около нас никъде не мелят също така пилешка кайма, ще го направим с пилешки гърди. Вземали сме 2 пилешки гърди, 300 грама в сурово състояние, което реално като се свет стават около 200, демек 100 и малко на човек. Виждате, с GoPro съм на гърдите, понеже
вчерашната схема, нали, с единия телефон на Йоана да снима отгоре, другия малко отстрани, нещо не проработи, понеже изисква много памет и общо взето няма как. Аз сетих, че имам GoPro, следователно мога да се го сложа на гърдите и така ръцете са свободни. Сложил съм си лаптопа, между другото, тук да гледаме рецепт. Да вкусим гърди. Трябва да вкусим гърдите, да. Шефе, какво да правя аз? Харесвай си какви препарати ще ми дава. Окей, това беше много излишно. Като цяло аз по принцип ползвам смес, която се е за грил, за пилешки гърди, обаче тя ми свърши. Аз ти вкусах ръката. Чесън на прах как? Не, той има отворен. Има отворен чесън на прах. Айде сега толкова. Това е мимьон. Мимьон. Има отворен, нещо прегърнатия. Мимьон. Мимьон? Да не е натрапчив вкуса на мимьона. Топът. Да ти обърна. Малко стига толкова махи. Сега изискват с 120 грама от този корнфлейкс. грама, ако е за 5 кюфтета, то не е сладко. Ама да не стават на прах, просто да са по-малки. Ми да, ето го меда, залепна. Хора, това е тая подправка. Не е натурален шоколад. Не е натурален. Това нещо се казва саманало в Сливен, в Сливенския край. Силен дух. Така му викат хората. Но много малко, това ще е ужасно на вкус. Готово. Малко сълчица. Малко червен пипер е така, хоп, за вкус. Как реши, честно? То на бучка. Карай бе, ще го начупиш малко, ще стане. Хубави яйца са и трети. Ето го коша. Домашни са между другото. Не хвърляме в букука. Това ще го махна. Добре. Може да се получат хубави между другото. Надявам се. Но хубаво изглежда. Изглежда страхотно между другото. Даже ако мога го поръчам още малко. Не, давай направи това другото. Трябва да изчакаме около 20 минути някъде да се приготви месото във фурната. Ще спра сега видеото и ще се върна след малко, когато е готово месото. Ще измием съдовете. Ще измием съдовете през това време, да, и ще се върна след малко, така че айде до после. Сега за кое време? За соса. Сега е време за соса. Сега ще направим сосчето. Импровизиран сос. Импровизиран сос. В оригиналната рецепта се използва, мисля, че беше или кисело мляко, или скир. Едно от двете, в допълнение с някакъв лютив сос, какъвто имате. В нашия случай обаче ще използвам майонеза, понеже имам цяло кисело мляко, не искам да го отварям, защото ще ни трябва супер малко, а киселото мляко ще ми трябва просто за другата рецепта, която ще ви покажа след малко. И поради тази причина имаме си сосове, да. Добре, ще е така пуска. Да, ще го направя. 0,4. Да, изглежда добре вече. Това и сега тук. Това ще го изсипа цялото. Да е толкова, трябва да е люто, нали, да стане лютив сос. Това се изключва? Не. Сега се слага соса. Няма да го щадим, нека лючи. Той половината отиде на земята, между другото. Това не се казва. Забележете само. Забележете. Ще кажеш, че от KFC. Уникални бургери, само вижте за какво става дума. Вижда ли се? И двата са, всичко се вижда. Много добре, супер. Айде да ги опитваме сега тия бургери. Айде да пробваме. Да с***ам го пака. Цялата презентация замина с твоето щупване. Вау, много добро. Не да се яко между другото. Обаче казах финални оценки, аз му давам 6. Даже 6 плюс. Айде, ще видим после и... До нови срещи. Да, това е.
Както може да забележите, хора, в подредбата на камерите има известна разлика. Както казах, това го снимам вече трети ден. Затова прецених просто, че ако се сложа GoPro-то отгоре, ще снима доста по-добре работния процес на пулта. Сега, за тази рецепта ще имаме нужда от протеинна прах, какао, гръцки йогурт, 4 банана и 4 яйца, които не съм изкарал, сега ще изкарам. Ето ги 4 яйца. Бананите е тая жълта купа, както и 4 яйца. Слагам 4 яйца вътре. ...200 грама гръцки йогурт. Той никога не готви, обаче сега пред вас... 2 лъжички пише Black Pulver, такива teaspoons, демек чайни лъжички. Цялото ще бухне повече. Сега, хора, изсипваме, както виждате, тази смес вътре в формата с хартия за печене. И то пък се получи точно, между другото. Следващата стъпка е много важна и може би най-важната от всички. Хубаво ли? Много се радвам. Трябва да се сложи на предварително загрята фурна 180 градуса за 1 час. Вкара го в фурната и да знам, сега ще се видим след 1 час с вас. Айде, до после. Така, хора, сега часа е 10:30, аз се прибрах преди малко. Това е браунито, хора, сега ще се нарежа. Е така. Не да го пробваме, ай. Те за теб. Не е хубаво. Мокро е, като реване, но шоколадов. Като шоколадов мус, но не е толкова сладък. Ами, бихме го вторили. Оценката ми категорично тук е тройка. Мръсна тройка му давам аз. 3,20. Добре дошли отново и сега е време за последната рецепта, която е... Чизкейк. За тази рецепта са ни нужни 5 съставки. Яйца, замразени плодове, горски плодове, най-общо казано, боровинки, ягоди, малини, капини, така, брашно, йогурт, гръцки или в нашия случай кисело мляко, защото нямам достатъчно гръцки йогурт, и подсладител 5. 375 грама. Това не си го видял. На око си едно, това ще ти кажа колко. Може би една шепа, реалистично. Толкова си добре. Сигурно. Ми да, той толкова го пуска. Ама, държи го това. Така. Ще да цопнат. Половин час на 175 по спомене. Хванах я, хванах я. Държим го двамата. Много сплътено. Аутистично доста. Готово. Това е. Сега ще чакаме да мине половин час. До после. Довиждане! Той сладкиш или както да го нарека чизкейк или нямам идея какво е. Престоя една вечер в хладилника, изстуди се и сега прилича на същото, само че студено. Не мириш, не знам, странно мириш. Да. Да е минус.